След разпределенето на света между Сталин, Чърчил и Рузвелт през 1944 година България е окупирана от съветската армия. На 9 септември партизаните дефилират по площадите на градовете и селата. Формално, след преврата, властта е в ръцете на Отечествения фронт. Според книгата на професор Диньо Шараланов «История на комунизма», до 20 октомври 1944 година без съд и присъда набързо са избити над 26 000 души. Врагове на новата власт, частници, свещеници. В края на същата година се появява и Народният съд. Освен за съдене на виновници за въвличането на България във Втората световна война, временната институция е използвана от властта на Отечествения фронт за уреждане на политически сметки, вследствие на което са обвинени и осъдени значителен брой политици и интелектуалци, противници на властта на ОФ. Появява се и нов термин – невъзвръщенци, за хората избягали от комунистическата диктатура. През 1945 година заработва и първият концентрационен лагер. До закриването им през 60-те години лагерите са 45 на брой. Немалко от въдворените там са избити. Несъгласните и буржуазията, които не са попаднали в лагерите, биват изселвани извън градовете. През 1946 година се провежда референдум за премахване на монархията. Малко след това и на хартия България става Народна република с еднопартийно управление на БКП. Възприема се съветският модел на планова икономика, национализират се предприятията, частната инициатива се премахва, а земята на хората се колективизира в ТКЗС-та. България става член и на Комунистическия съвет за икономическа взаимопомощ СИВ, който се появява през 1949 година. Като спонтанна съпротива се появява горянското движение. Горяните се сражават безуспешно срещу народната власт до 1955 година. През 1956 година се провежда априлският пленум на ЦК на БКП. Той осъжда култа към личността, обсъжда по-хуманен комунизъм и дава път на живковизацията на страната. В края на 50-те години британската легация в София изпраща съобщение до Лондон, в което страната се определя просто като Съветска България. Според историческите източници, съветската агентура в България всъщност командва парада в цялата страна. И докато някои четат работническо дело, други са на вълните на заглушаваните вражески радиостанции Свободна Европа, Deutsche Welle, Гласът на Америка и BBC. Точно в 19 часа започва обзора на BBC Света в действие. Добър вечер от Васил Велев. Междувременно, Държавна сигурност вече оплела в мрежите си хиляди хора и следи много други. Появяват се панелните блокове, стоките в Кореком са мечта, а бананите се появяват само по Нова година. Коледа и Великден са забранени. През 1984 година партията започва възродителния процес, съпровождан от бунтове на редица места в страната. През 1985-та Горбачов поема КПСС и в соцблока започва перестройка. През 1989-та у нас е голямата екскурзия към Турция. Появяват се и дисидентски организации. Тодор Живков е свален от власт след вътрешно партиен преврат.